Идвай, идвай, идвай. Хайде бе, Даче, кажи бе, прави го, какво ли? Танче, гледай сега Лира за, като е пищи съм, как гледа. Смеха е най-доброто лекарство, но не и когато имаш разстройство. Благодаря, че пазарувахте темпо. Приятен ден. Здравейте. Добър ден. Това е само, така ли? Да. 1,95. Господине, препоръчвам ви да не си купувате от тези презервативи. Тези? Защо? Те толкова ги рекламират. Много се късат. Много се късат ли? Вие пък откъде знаете? Еми, от собствен опит знам. Вземете тези. Яки са като гума на трактор. От снощи знам. Е, тия ми ги върнете, същата е цена. Благодаря ви, че пазарувахте в темпо. И аз ви благодаря. Довиждане. Довиждане. На добър час. Преди колко месеца отворихте този магазин, бе? На 2 декември. Много късно, трябвало по-рано да го отворите. Трепериш ли? Страх ли те? И има защо. Каратето е спорт за истински мъже. Трепери, бъзлю нещастен. Свивай се в страха си. Ела да ти припомня какво е истинската болка. Искам да страдаш, за да разбереш, че каратето е спорта на мъжете. Знаете ли, мисля, че ще запиша детето на плуване. А, госпожо. Боже, моля, изчакайте. 12, 3 по 4, 1 път да мине. Не, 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 няма да им го простя. Няма да им го простя.
Прибирам се аз една вечер в къщи и реших да мина напряко през нашия парк. Така. Добре, ама нашия парк много тъмен. Тъмен ви казвам като Слонски. Ама е много тъмен. И се върва аз така по алеите, ама то няма лампи, то пилони няма даже, защото и те и тях откраднаха. А алеите се едно някой купал за нефта и с такива дупки. И аз, за да мога да мина оттам, си изварих телефон, защото ми е голям дисплей, си светя с него и върва. И както си върва, така изведнъж пред мен изкачат някакви типове. Ама така заплашително изкачат. И аз се спрях. И те се спряха и ме гледат. И не говорят нищо, само ме гледат така изкъсо. Абе, както добермани гледат сиамска котка. Е така, психират ме, да. И аз, аха, се обадя да ги питам кой искат. Единия проговаря, ама проговаря така, страшно проговаря, както Бойко Борисов на корупцията. Е така проговаря. И ми вика, давай телефона, Келеш, дай телефона, ако искаш се прибереш жив. Викам, вижте сега, момчета, аз ще ви го дам телефона, само искам да ви питам нещо. Он е стресна и вика, кажи. Викам, вие колко сте тука, бе? То ма гледа, така вика, много сме, що питаш? Четирима най-малко. Викам, виж сега, аз ще ви дам телефона, обаче ако знаете колко съм им набрал на тия от оръжения магазин, да ми пробутат те на мене пистолет с 12 патрона, при положение, че на мен никога, ама никога не са ми трябвали повече от 4-5. Казвам ти, изпариха се в тъмното като нинджа с разстройство. Ей така се изпариха. Обаче аз на тия от оръжения магазин няма да им простя. Да ми пробутат те на мене такъв пистолет. Поне с 300 лева е по-скъп такъв с 12 патрона. Няма да им го простя. Не. Абе! Какво правите вие тук? А? Какво сте се изгледали като резаци? Я ставай бърже! На лов! Стига, Марсел! Хайде, бе! Куча! Куча! Хайде! Хайде! Куда? Хайде! Опа! Епа! Давай! Слышко! Горе! Вот такой! Ой, чего! Вижте, госпожо, каратето е универсален спорт. Разбирате ли, чрез него вие не само ще поддържате една добра спортна форма, но и в същото време ще добиете невероятно здраво усещане за сигурност и самочувствие. Защото, как да ви кажа, само след 3 месеца тренировки в моя клуб ще можете спокойно да се движите през нощта навсякъде, абсолютно сама. Гарантирам ви, че само в рамките на 3 месеца занимания, които ще ръководя лично аз, пред вас няма да може да се изправи някой, който да е в състояние да ви победи. Гаранция, след 3 месеца никой при никакви обстоятелства няма да може да ви победи. Извинявайте. Аз идвам за гаранцията. Да ми върнете парите, да. Моля? Да ми върнете парите, защото снощи в една уличка, така ма сгащиха 3-4 и не се получи това с гаранцията, с уменията. Бъркате ме с някого. Е, как ли са? Господине, чакайте, господине! Докторе! Да. Може ли? Може, да. Е, това е медицината.
благородна наука. Питаш, може ли? Може. Нека жена ми. Не може, ето не може. Но господине, това е медицинско заведение. Е, Анджел, де заведение? Ти искаш ли? Тая чашка е за урина. Пикня ли му? Как му се излагате да пиете такива неща? Пина ракия. Хайде! Ракия, бира, вино... Лимонада, картофи и кебапчета. Ракия, бира, вино. Пияница, алкохолик, свиня. Ама, ракия, бира, вино! Таратанци, коговолято в крив макарон! Бой! Турмоз! Домашно насилие! А? Развод, издръжка, гарсониера под наем. Кръчма, ресторант, бар. Ключ, врата, катинар. Балкон, улук, тротуар. Десети етаж, пирогов, морга. Цветя. Подарък. Целувка. Ракия, бира, вин. Ракия. Още, още, още. После, после, после. Тебе, тюшеш не ти върши работа. Ма шо местиш царицата, бе? Шо местиш царицата, бе, подало? Ке ти вземем пушката. А, ке ти я вземем. Хубо, хубо, хубо. Добре. Попа играй сега, попадията. Точно така местиш попадията. Момата, да. Момата е сложи на осмицата отгоре. Добре. Сега вземи тройката. Тройката ти казах, какво пипаш там десен бутон? Пропор ти си излезе. А, wireless пана нещо. Къде дойде това wireless? Къде? Окей. Къде, от цялото си. А, у. Добре. Извинявай, Дати. Няма нищо. Извинявай. Знаеш как ме настъпа, бе? Ако ти не видиш слона, това е недоразумение. Но ако слона не види теб, това е неприятност.
Съжалявам, обаче това си е свински грип. Да, категоричен съм. Танасе! Чао тук! Ти ще издебнеш за птието, дето варди на вратата и ще му кръцнеш гръцмуля. Стой! Да. Спиро! Лотко! Ти ще опушкаш за птието, дето гледа от камбанарията. Разбрали, бе? Така. Хайде. Така. Здравуля! Твоята е най-лесна. Казвай! Ще изтрепеш уния 30 за птията и хората на Кайма Камина. Да, бе! Ей така веднага! Хача! Дезай, бе! Дезай, бе! Лютеница 3.20, кренвирш 8.20, общо 11.40, заповядайте, следващия моля. Краве масло 2,80, овче сирене 10,50, течен шоколад 5,40, шампан против пърхът 7,20, общо 25,90. Заповядайте, хайде следващия моля. Така. Момиченце, 3,252 сантиметра. Честито, госпожа! Благодаря, че посетихте хипермаркет Темпо. Приятен ден! Следващия, моля! Да? Влез! Добър ден. Добър ден. Заповядайте. Благодаря. С какво мога да ви помогна? Ами, аз вас те търса, май. Кое? Главанак. Моля? Главолог. Абе, главист. Главатар. Абе, доктор ни трябва, бе, за главата. Аз съм доктор за главата. Но ти главен лекар ли си? Не. Не се притеснявай. Разбирам от глави. Та, какво е на главата ви? Шибнах се. Така е. И къде се шибнахте по-точно? В дирека. Значи, има от към задната порта, дето и към кумкини, към ската. Там има един дирек. Тати дед се вика, ще го преместа, обаче все му не е останало време на човека да го премести. И са шибнахва в дирека, Питам те, къде по-точно на главата се шибна? Ами тук, на виждата. Добре. Нека да видя. Ама чакай се. Ти черепис ли си? Да. Черепис съм. Черепист? Да. О! Така. Иди сега, седни на кушетката. Да те... Аз да те... А, моля ти се. Коша ме шаме. Аз му съм модерничав, напредничав човек, ама такива разни пизевенклъци, моля ти се. Виж, идете, аз даже и Азис не слушам. Абе, нямам това предвид. Просто седни на кошетката, за да те прегледам. А, тъй, тука ли? Тука, да, тука.
Един сега. Големи ли са пораженията? Не, не са големи пораженията, доктори. Ищ не са големи, той директно е стоманен. Аз вярно, яко го хакнахте и изчеластрих, обаче да се огънал най-много от 10 сантиметра. Там, големи ли са пораженията по главата ти? По главата? Ти снимка имаш ли? Снимка? Да. Имам. Ето е, тя от... Аз съм. Той от панаира в Койнари. Не ми се вижда много лицето, защото съм ял захарен памук и шапката ми се е налупила отгоре. Обаче... Моля ти се, прибери това. Питам те, имаш ли снимка на главата? Не. Нямам снимка на главата. Той е да съм мал, докторе. Аз така се изчепразих, че тя ще Елиса... Абе, правил ли си рентгенова снимка, бе, човек? Не, не съм направил. Как да направя? Той е моят фотоапарат от старите, той не прави такива неща. Той от уния с филмчетата, дето ходим ги караме, после в Радомир има един, дето ги вади на хартия. Аз и това, дето го казваш, аз не знам какво е, докторе. Не се и учудвам. Що бе? Ти да не мислиш, че имам някакви поражения на мозъка? Спокойно. Поражение на мозъка, че имаш, то е ясно, ама те не са ти от сега. Кое от сега? Не те разбрах. В твоята ситуация, в твоето положение е абсурдно да имаш поражение на мозъка. С тая дебела глава, тука боли ли? Тука боли. Не много, ама боли. Той по пътя ма боля малко и тука ма боли. Най-много ма боля, баш гаса бях шибнал. Дето пред вратата. Ясно, гаса ясно. Пръснах тогава, ма... Ясно, ясно. Така, за щастие няма сериозна травма. Сега ще ти изпиша болко успокояващо, но ще трябва сам да си го вземеш от аптеката. То е... Не, кой знае колко. 11:30. А, 11:30. Не е възможно, бе. За съжаление е възможно. И как? Той е егона, той моя показва 9:15 точно. Как 11:30? Не са свършили батериите, пага. Не, че виж, то пише 9:15. Той тати ми беше подарил един от другите, де точки ми са по-голеви с стрелките, обаче тези стрелки са въртат на всички страни. Не мога се ориентирам. Абе, цената на лекарството е 11:30. Ето ти рецептата. Ама в 9:15 мога да го взема. О, Боже, може да го вземеш в 9:15? Може! Вземи си го в 9:15! Благодарско, значи, докторе. Знаеш ли, защо? Преди да си отидеш, не минеш и през алерголога. Еколога? Не еколога, алерголога. Това е един доктор, който се занимава с алергии. Няма значение, но ще е хубаво, ако минеш и през него. Той е в съседния кабинет. Щото? Мислиш, че съм фанал алергии от диреци ли? Не, спокойно. Само, че той има много просташко чувство за хумор и ще се зарадва да се присмее на поредния селендур. Кой не се... Не те разбрах много, ама щом трябва, ще мина. Да. Втората врата вляво. Да. Значи, благодарско. Да. Благодарско. Ох! Довиждане. Благодарско. Да. Довиждане. И си пази! Главата, бе, човек! Добър ден! Варава! Добър ден! Носим една крадена булка!
И аз какво да направя? И какво беше? Та преблади се! Аре! Аре! Кушкашме! Да, да, разбрах, разбрах. Аре, не си кава! Имам гъдел, извинявайте. Хайде да погоди личка ма! Добре, ще стане. Мамо, мамо, на прозореца има гълъбче. Браво, маме. Много хубаво. А имаме ли хлебче? Нямаме, маме, ще го ядеш без хлебче. Абе, какво е това спаружено зеле, бе? Нака, беше изтрови ме хората. Къде е здрав? И то лук, вземи малко го прибери, хлебарка ще пълзнат, бедачко. Добре. Еми, добре, де, добре. Добре. Енина, не ме гледай така, ми чисти. Отвънка е пълно със стъпки, мини с един парцал. Не може повече това, бе. Просто не мога да издържам. Добре, бе, добре, бе, добре, бе. Къде е здрав? Ето го, бе. Къде оборота, безрев? Мерси, Шиша. Абе, шефе, забелязал ли си, че нищо не прави лицето на жената така удохотворено, както броенето на пари? Забелязал си, не? Ето, от това ще се оправите. От това? Да, действа безотказно. О, и веднага му отпусна, докторе. Много ти благодаря. Ще ме дадеш ли за вкъщи или... Лучка, може ли? Слънцето може да грее за всички, но те им правят само тарикаците. Така ли? Така ли? О, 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 изгоря съм, бе! Да.
5 минути ще се върна, ако няма продължение. Жена ми, не ме гледай така, момиче. Жена ми не ме слуша. В Библията нали е записано? Жената трябва да слуша мъжа. Барба! Въобще не ме слуша, значи 3 комплекта метал и керамика съм сменил да барборя. И не ме слуша. Значи сведени реки до най сантиметров да бях, щеше да ме слуша, ама мен не ме слуша. Така ли? Реших да я наказвам. Първото, с което е на реших да накажа, е да изпра телевизията. Да ни гледа телевизия. Защото тя моята гледа телевизия като изоглавена. Колумбийски сериали, сега се отворила на турски. На турски, ама... Изкорубих телевизора с кабелите, айде! Фърли го! Фърли го! Верно сега, и аз няма да гледам телевизия, мачовете да си гледам с неспокойствие, ама наказанието си е наказание. Мпфу! Взе да звъни по телефона в Перперек на майка си. Она да й разказва сериалите по телефона. И представете си, с една дума тъщата отмени наказанието. Братче, после като иде сметката за телефон, който аз такава цифра не бях виждал и в учебниците по висша математика. Ти не мога си представиш какво нещо е. Майката ми се разгони. Както и да е. Тогава реших пак да сменя наказанието. Ние й давах пари. Спрях. Обрякох я на безпаричие. Защото тя моята е на държавна работа и там заплатата и стига колко си купува трамвайни билети. И кво? И кво, кво? Зе да си взима, сама да си взима. Братче, къде ли не го крих този портфел? В Кензефа го слагах. В мазето го слагах, навряг го в бидона с киселото зеле, представя си? И там го намерих. Накрая реших, вземах парите и ги сложих в сфинктърчето на едно тигърче, има ревящо. С пружинка на детето в една играчка, дупенцето навряг. Така, той е моя чукундур, да вземе да ги намери парите, да ги извади от дупенцето на тигъра и да ги даде на майка си. Представя си? Отмени ми наказанието. Вместо аз да я накажа, не, те ме наказаха мене. Щото като пръкнах вътре, имаше само 5 лева. Лоша работа. Много. Мислих и реших. Ще я накажа с най-тежкото наказание на света, което от никъде няма как да си го върне и да си го вземе. Какво? Лиших я от секс. Да. И кво? И кво? Кво след 3 дена комшията отменил наказанието?
Ай, си е същата, бе. Не ме слушай. Това си е. Кафенце пием, а? Да, мило. Ама и си почиваме, гледам. Кръчетата сме си дигнали. Браво! Браво! Съжалявам, мила, съжалявам. Съжаляваш? То трябва да се свърши нещо в тази къща. Ама то само аз всичко правя тук. Добре, мила. Добре. Само се чуда, защо веднъж ти не хвана нещо да направиш в тази къща? Е, глей, водата е извряла. Така е, мила. Така е, така е. Така е. Ама то аз съм виновна, бе. Аз съм виновна, че ти си мързелив. Аз съм виновна, че ти нищо не пипаш в тая къща. Съжалявам, мила. Съжаляваш ти. Съжаляваш. Аз съжалявам. И на родителска среща да беше отишъл. Ама, то се едно това дете няма баща. То аз си хода на тая родителска среща сама. Аз съм сигурна, че училището му не знаеш къде е. Съжалявам, мила. Съжалявал. Миша, съжаляваш, разбира се. А шторите видяли, че са паднали в хола, а? И съседите всичко гледат отстрани. Ма нека ти гледат резила, бе. Нека да ти гледат резила, да те видят къв си мързел. А, нека да го гледат. Само ми кажи дали някога възнамеряваш да ги оправиш тия штори. Да, мила. Да, е добре, ще видя кога. Това ще бъде най-големия ден в живота ми. Я, ако обичаш, слез до мазето да ми донесеш лозов лист, защото ще правя сърми. Айде. Съжалявам, мила. Какво съжаляваш, бе? Да, мила. Какво да, мило? Питах те какво съжаляваш, бе. Така е, мило. Добре, мило. Така е, мило. Съжалявам, скъп. Като ти ступаш килимите, моля ти се, слез долу да приточиш зелето. Айди, айди. И после да ударчи напрък в смукачка. Ма как кой ще чисти хола, бе? Как кой ще чисти хола, бе? Ти нервите ми изпили, бе. Аз да не съм ти чистачка на тебе, бе. Ей, майка му... Вземи го затвори, че то ми изпили нервите на мене, бе. Ергена си върши домакинската работа сам. Жененя го принуждава, жена му го принуждава. Мам, но чакай да измета, че пак се изнерви. Значи, кодова работа. Нещо не мога да заспя. Я ми разкажи пак за мача. За мача? 34-та минута нашите трябваше да бият пряк свободен удар. Петров би топката и удари на пречата града. Почва да се клати. Вратарят беше пожълтял от ужас. Но както и да е, взема топката и я вкара в игра. Те тръгнаха да нападат,
нашия от защитата земата го спъна. И що го спъна? И той не можа да разбере защо го спъна. Трябваше и те да бият пряк свободен удар. Добре, че той като сакатлама ритна топката и излезе навънка. Ама беше невероятно. После нашите пак я вкараха. Не знам какво направиха, какво се спъна той и излезе в тъч. Целият матч отиде по дяволите. Не мога да разбера що за хора са. Какви сте футболисти? Направо не мога да разбера. Затова не е такъв футбол. Защото всички спът. Ах.